брат, ай хом си взем нещо за пиене. Хайде, нека да отидем. О, брат, трябва да се купаме, защото преди да почна филма, трябва да гледаме нещо става. Студен чай ще пиеш, нали? Да. Добре. Не мога да отворя малко, давайте. Бате, чакай, че ако не звъни. След малко ще дойде. Добре, чакам те. Ало. Да, братле, поне бих ти казал да си имаш работа с мен, защото с мен не е за пазик. Не ми се занимава с теб. Почвай ми писва. Тук съм, братле. Кой беше? Кой беше те питах? Брато, имам си проблем с някакви хора, искат ми 3 бона, някаква направа. Пък ще го измислим. Добре, що си казал? Хайде пари са хоп, се разходим някъде. Хайде само да се оправи тръгваме. Добре. Добре, като много.